има или не? Айде. 100 годишната на Надежда Дамянова. Познали ма. Заповядай. А, така, Дамянчо. А сега да виж кой ти е приготвил на тази снимка. Каквото си ми поръчала. Това е дядо ми Дамян, дето е кръстен Дамян на него. На бащата? Това е баща и да, нашия дядо. Брат дядо фактически се явява. Това е моят дядо. Това е дядо ти Дамян. Дамян Стоянов, да. Носа му името. Дамян Стоянов.